Неприятно, неудобно ми е, но вчера се напих. Реално рядко пия, но пиели съм упоритни. Като българин нормален алкохол употребил. Мен желание се надигна да карам автомобил. Смело тръгнах към вратата, стиснал ключа за колата. И натам докато ходя, мисълта тече в главата. Май защото бях пърпил, всичко бе като на филм. И на рамото ми седно видях дявола Емил. Здравей, маняк от мен, твоят приключенски дух. Не направиш ли това с колата, често ти си луд. Ей, това е приключение, просто малко забавление. А пак най-добър шофьор си ти в цялото поколение. Той беше прав, но чудех се, няма ли ангелче, което да накара глупака в мене да спре. Отбелязах и пред него, май колегата ти липсва. Той отвърна, закъснява, отново в генефа дриска. Ангел с очила яви се с думите, какво бе топешон, пак чак такъв глупак си. Давай бързо да се постеш, аз покой от тебе нямам. С дебилския ти характер, за къв се вземе но за родина на Шумахер. Вчера пак с някаква глупост настроението ми вкисна. Знам, че ангел съм пазител, но от теб вече ми писна. Доста гаден се оказа, той е мой ангел пазител. Ама тези груби думи в мен глупака вразумиха. Щях най-много да се блъсна, бях напил се на мутика. Щом отказах се веднага, двамата се изпариха. Доста строг и гаден ангел, ама прав беше, разбираш. Колко тъп трябва да бъдеш ти пиян, за да шофираш. Въпреки че той спаси ме, той тогава ме разплака. Другия път, като го видя, ще му паднат очилата. А за дявола ще питаш, откъде знам как се казва. Той ми е като приятел, често с него си приказвам. Скър, скър, скър.